Династията Кличко е на трона в тежката категория и през 2012 година. Различно обаче е, че те тогава разбиха надеждите на Дейвид Хей и Томаш Адамек, но сега на правилата излезе и нашия кобрат Пулев. Срещата Владимир Кличко срещу българина изглежда неизбежно. Абсолютните световни шампиони боксираха 5 пъти. Става дума за Владимир и Виталий Кличко, но само в един от мачовете се качиха на ринга срещу боксер от първата десетка – Тони Томпсън, който е 10-ти в ранглистата. Всички авторитетни ранглисти започват с Владимир Кличко – 59 победи, 3 загуби, 50 от които с нокаут. Че контузии мъчиха 36 годишния украинец през 2011 и той се боксира само един път. Но следващата 2012 защитава 3 пъти титлата си, в която притежава вече 3 години и половина. Противниците му бяха обаче мижави. През март разкова бившия световен шампион в по-долната категория, вече изхабения Жан-Марк Мормек, който не можа да пласира нито един удар преди Влад да го нокаутира. Единственият от първата десетка, Тони Томпсън, се задържа на краката си едвам до 6-тия рунд, за разлика от първата им среща през 2008, когато стиска до 11-ти. И в края на годината срещу него се изправи полския смелчага Мариуш Вах, който не пропусна нито един удар на украинеца. Макар това беше всъщност и неговата цел. Все пак издържа цели 12 рунда на изтезанието. Слуховете са, че върват преговори за супер матч между Владимир Кличко и Александър Поветкин. Руснакът, който е и бивш световен и олимпийски шампион при аматьорите, се смета за най-сериозния претендент за трон. По-големия брат Виталий с писанието ринг класира на първо място даже. И той си го заслужава. По-твърд е, по-агресивен е, но при защитата му има още какво да се учи. Поради политическите му ангажименти той едва ли ще има време за бокс. Пък и му е време, на 41 години. Миналата година матчът му срещу Дейвид Хей беше най-очакваното боксово събитие. Но то така или иначе не се състоя. Виталий защити титлата си по-късно срещу неизвестния ливанец Мануел Чар. Победи го с технически нокаут в четвъртия рунд. Но възникна нещо друго. На парламентарните избори в Украйна през октомври неговата партия Удар спечели 14% от гласовете и Виталий влезе в парламент. Очакваше, че той ще смени боксовата си кариера с политическата. Ринг поставя Александър Поветкин с общо 25 победи и нито една загуба. 17 от победите му са с нокаут. На второ място. Но причината за това е не, че е по-слаб от двамата брата, но просто не е така активен. Той се би само 2 пъти в 2012 година. Първият беше един от най-силните матчове за годината. Страхотен матч срещу Марко Хук през февруари. Поветкин едва ми измъкна победа с 2 на 1 гласа, но изглеждаше зле с други думи. Не беше в кондиция. Това му коства и по-предното място в световните ранглисти. През септември Поветкин се би с 39 годишния последен световен шампион всъщност на САЩ Хасим Рахман. Матчът му с Поветкин беше и неговата лебедова песен, а натоварването за руснака не беше по-трудно, сякаш се разхождаше в парка Лужник. И той там и беше матч. 2 пъти Поветкин отклонява матч с Владимир Кличко, а вече е на 33 години. Ако 2013 двамата не се срещнат на ринга, а се говори наистина на това, вероятно това никога няма да стане. Искам да кажа още нещо. След Майк Тайсън, никой друг в тежка категория не владее така близкия бой, както Саша Поветкин. Но той е твърде скромен, седи си там в неговия град Орлов, не дига много шум и вероятно няма да стане една от световните легенди. Само при едно условие може това да стане. Ако победи поне един от двамата братя Кличко. Ринг класира кобрат Пулев с 17 победи, от които 9 с нокаут на трето място след силната му 2012 година. Крайната цел на българина на неговите промотори от Зауерланд Ивент е Владимир Кличко. Пулев записа 3 победи с технически нокаут, първата срещу Майкъл Спрот, който не стана от стола след 9-тия рунд.
През май спечели европейската титла срещу един от първата десетка в света – Александър Димитренко. И накрая се справи с станалата вече типична за българина методичност. Непобеденият до тогава руски гигант Александър Устинов бе неговата жертва. Кубрат е вече готов и ако му се отвори шанс през 2013 година, ще опита силите си за трона на Владимир Кличко. Претендента за световната титла Девид Хей, 26 мача, 2 загуби и 24 нокаута. Той е четвърти. През миналата година най-много се изписа за така наречената голяма отста от Англия, макар че обяви и отказването си от бокс. На пресконференцията след края на мача си с Кличко, Дейвид Хей и Дерек Чисора се биха с голи умруци. И мачът и помежду им след това стана неизбежен. Срещнаха се през юли и Хей го нокаутира в петия рунд. Победата дойде след 3 поредни загуби и тя като че ли укрили англичанина. Той отново започна да се мисли за матч с Виталий, което ще е интересно със сигурност и за английските му фенове. Предполага се, че и най-големия брат Кличко няма да има нищо против след обидите към тях и извиненията на Хей след смешната му загуба от Владимир през 2011. И така стигнахме до евентуалния противник на Кубрат – Томаш Адамек, класиран под номер 5 в ранглистата на списание Ринг. Полякът живее в Ню Джерси, най-полския щат на САЩ. Тази година той имаше доста работа, след като през 2011 бе смазан от ударите на Виталий Кличко. А тази година започна с невзрачния Наги Агилера през май. По-скоро се справи с вечно контузения Еди Чамбърс, който доста затрудни всъщност поляка, това трябва да се каже, макар че не можеше да бие с лявата си ръка американец. След него дойде и ред на Травис Уокър и Адамек го нокаутира в петия рунд. После дойде и реванша срещу бившия световен шампион в първа тежка Стив Кънингъм, когото Адамек победи преди 4 години. Сега полякът беше по-тромав и се затрудни сериозно срещу вечно бавния, но за това пък техничен 36 годишен американец. Номер 6 на ринг е финландецът Роберт Хелениус, съотборник на Кубрат в Зауерланд ивент, с 18 победи до сега, от които 11 с нокаут. Той е на 28 години, една от надеждите на германския промотор през 2011, но една контузия в рамото, получена по време на тренировка, като че ли спря възхода му. Кубрат твърдеше преди 2 години, че няма да има проблем с високия финландец, защото го бие на спаринги, което бе потвърдено всъщност и от матчмейкера му, Хаген Дюринг. В края на декември 2011 той победи със съмнително съдийско решение с 2 на 1 гласа англичанина Дерек Чисора, а след това успя да се възстанови изцяло с контузията си и победи посредствения боксер от Бахама Шерман Уилямс, и то в Хелзинки. След като Кубрат освободи европейската си титла, за да получи шанс да се бие за световната срещу Кличко, Хелениус вероятно ще се качи отново на ринга за колана на Европа. Руслан Шагаев с 30 победи до сега, 2 загуби, 19 от победите с нокаут. Той загуби срещу Поветкин в единствения му матч през 2011. А миналата година се боксира 3 пъти и би. Роденият в Узбекистан боксер победи по точки незначителни съперници в търсене на добър промотор след фалита на Универсум. През 2013 сигурно ще го видим срещу една от изгряващите звезди на щатите и тогава той трябва да решава дали да продължава да се боксира, а мисля си, че в него има още хлеб и той не бива да се отказва. Всъщност не е и толкова възрастен още. На 34 години. Този опит да направя ранглиста придружена с видео май ще свърши по-добра работа, отколкото само да четем за боксерите от първата десетка. Така вие сами може да прецените какви са шансовете на Кубрат Пулев, за който всъщност ние пишем непрекъснато. Съмнявам се, че скоро ще го гледаме обаче у нас, макар че това е нашата, неговата и мечтата впрочем на промотора. За вас този материал направи Камен Петров.